За 2 години заплатите на медицинските сестри и педагози в детските ясли в Добрич са се повишили с 151 лева. От една страна с оптимизацията, която направихме в детските ясли, знаете, че в момента имаме 3 детски ясли в 6 гради и 2 филиала в детски градини, 22 групи. И с повишаване на стандарта, единния разходен стандарт за дете в детска ясла, ние успяхме от 1 януари 2018 година да постигнем възнаграждение на медицинските сестри и педагози в детските ясли 700 лева, такова каквото е браншовото споразумение. Много малко общини в страната са успели да го достигнат, сподели доктор Баева. Ние се оптимизирахме и повишавайки и стандарта, ние успяхме да достигнем тези възнаграждения. Убедена съм, както и всички работещи в детската ясла знаят, че ако не бяхме се оптимизирали, нямаше да можем да достигнем това ниво, което е обект на всеобща завист. Припомняме, че през септември миналата година Общинският съвет на Добрич реши да бъдат преобразувани чрез сливане 6 детски ясли в 3. Детските заведения не бяха намалени яслените групи, а се оптимизира административното управление. Промоционални предложения за целия дом от мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Изберете българското. Комбинация от високо качество и достъпни цени. Доставка веднага. Защото вашето удобство е нашият успех. Заповядайте във фирмения магазин в град Добрич, булевард Добруджа 24. Мебелна фабрика Нов дом Ямбол.